Така че двубоят може да започне. Ето го и първият съдийски сигнал за тази стоката. Васил Шопов овладява. Пресиран от Минчев. Минчев отнема. Да видим, ще успее ли Минчев. Хубаво подаване и 1-0 за Берое. 1-0 за Берое. Гаюс. Макота открива резултата в тази 18-та минута на двубоя. Успя да овладее тази топка, но не и да подаде. Отново Минчев отнема за Александър Цветков. Конте отляво. Ще стреля ли Конте? И това е 2-0 за Берое. 2-0 за Берое в тази 20-та минута на срещата. Наистина. И отнета е топката от страна на Зарали. Много добри условия. Да видим, ще последва ли трето попадение. Гъс Макота и това е 3-0 в полза на Берое. Стара Загора. 3-0 автор на попадението. Гаюс Макота. Четири на нула за Берое. Автор на попадението Ибрахима Конте от Дуспа.